От днес до четвъртък включително ще работят вакцинационните кабинети на РЗИ и Шумен на улица Калоян 1 и на медицински център Свети Иван Рилски. Те ще имунизират лица на възраст на и над 65 години с ИРНК ваксина. Работното време на кабинета е от 9 до 16 часа. Ние им даваме информираните съгласия, които те попълват. В зависимост от това коя ваксина, те изявяват желанието, ако го имаме налични. Попълват документите, личната карта задължително трябва да се носят в себе си, ако случайно са за втора доза, талончето, което им е дадено от предишната доза. Идват, попълват документите, независимо първа или втора, ние попълваме нашите документи, разпитваме ги и чакваме доктора да им постави ваксината. От 30 април петък ще се открие зелен коридор за вакциниране на всички желаещи без възрастово ограничение. Ще се прилага и РНК ваксина. График на работа, кабинети и работно време РЗИ ще обяви допълнително. Ден за ден се разбира информацията. Всяка сутрин от РЗИ не подават какво ще бъде за деня. Към днешна дата са вакцинирани 14 044 души от Шуменска област, от които 3109 са получили и втора доза. Регистрирахме се. Сестра ми по интернет се регистрирахме. За Pfizer ми казаха преди да дойда и като дойдох тук казаха няма Pfizer. Преди 15-20 минути се обадиха, че има. И сега ще си сложа Модерна. Ами нямам друг избор. Аз съм на Модерна. Как се чувствате след нея? Ами добре, следващия ден, втория ден към 11-12 се тобят, тъй симптоми на грип се почувствах. След 2-3 часа ми вечерта, като си полегна, сутринта ми нямаше нищо. Добре. На зелен коридор в събота с ваксината на Pfizer, BioNTech и Moderna са имунизирани 48 души.